Обичам България. Дами и господа, това Аз обичам България. Предаването, за което песни се пеят, приказки се разказват и портрети се рисуват. Време е двата отбора да кръстосат маркери. Нарисувай това! Моля, кажете, нема шега, кой нарисува тази дъга? Сте красива, казвайте кой, аз или вие, или той. Всеки отбор се избира художник, който само с рисунки и движения трябва да подскаже изразите, които му показвам. А това са заглавия на известни български песни, филми, поговорки, приказки. Всяка правилно разтълкувана рисунка носи по една точка, а времето за изпълнение е 3 минути. Юлиане? Да. Кой ще бъде твоя стъклописец? Това може само Ивайло Захариев да бъде. Иво, заповядай. Точно така, подкрепете го. Ела, застани тук. Остави ни един автограф, так му да разпишеш маркера, така да го усетиш. Добре. Да, така. Хубаво, виж. Лесно ли ти е? Добре. Има. Има къде да твори. Да. Играете за време, така че когато ми кажете, че сте готови, включваме таймера. Времето ви започва да тече сега. Първото нещо, което ще ви нарисува, е в категория пословици и поговорки. Пословици и поговорки. Пословици и проговорки. Бързо само трябва. Петима Петко не чакат. Точно така. Без обаче да пише цифри. Така, нищо. Хитове. Парчета. Това е много хубаво. Да видим сега какво ще стане тук. Боже, очи. Ей, има и преди. Луди жаби. Точно така, луди жаби. Браво, Иво. Народни песни. Народни песни. Да. Не дей много широко да бъде. Дай. Не, нарисувай нещо, нарисувай. Ама първо нарисувай, след това ти си актьор, можеш да го изпълниш. Това е стена някаква, градила Илия Килия. Браво, градила Илия Килия. Филми. Категория филми. Какво филми? Филми. Стъпки, да не е стъпки. Стъпки по пясък. Стъпки в пясъка, точно така. Категория приказки. Приказки. Айде, объркай се нещо. Аз съм си толкова добър. Направо е грозно. Петя човек лагет бъда, не. Часовник ли е това? Какво е? Много малко бе човек. Часовник е. Часовник, приказки. Палечко. Малечко, браво. Поезия. Аз се сетих. Нищо бе, добре, красиво е, давай. Няма поека. Какво е това? Не. Трева ли е, бе, човек? Защото... Ако искаш го изиграй. Ръка. Поезия. Боже, каква ръка? Ръка като една човешка длан. Георги Джагаров, земя като една човешка длан. Не, молитва. Молитва, да, браво. Как се казва стихотворението? Какво? Стихотворението. Аз се моля. Моята молитва. Моята молитва, точно така. Хитове. Какво хитове? Да, хитове, да. Облаче или бяло? Не, топъл дъжд. Топъл дъжд, чудесно. Драматургия. Какво? Драматургия, пиеси. Драматургия, пиеси. Това не се вижда. Какво е това? Нищо не се видя. Може, това е царски дъщери. Приказки без царски дъщери. Принцесата и драматургия, пиеси. Пиеси. Така, ти си... Жена, корона, жена, какво? Царицата и граховото зърно, царицата, новите дрехи на царя. Това не е българско. Какво? Дебела ли? Не. Дебела е. Не, моля ти си, изиграй го още веднъж, на мен много ми харесва. Иво, елай тук. Говорим за женско царство. Моля ти се, изпълни на камерата царицата. Моля ти се. Царицата, как беше? Супер, чудесно. Браво! Седем познати
произведения. 7! Ние сме си... Трябва да сте много доволни. Прекрасни бяхте. На този свят има преходно и непреходно изкуство. Уви, няма да разберем дали лудата жаба на Иво някой ден ще струва милиони. Време е да забършем стъклото и да обърнем внимание на непреходните неща. В студиото днес може да видите прекрасната Варненска катедрала Свето Успение Богородично. Това е поредният гастролиращ в нашето студио изящен модел на знакова родна забележителност от инициативата България на план. С общи усилия проектът ще създаде тематичен парк, в който ще можем да разглеждаме най-ярките архитектурни паметници на България в умален мащаб. На нашата страница ще получите повече информация как можете да помогнете тази прекрасна инициатива да се превърне в реалност. Сега обаче не е важен мащаба, а експресионизма. Кой ще върти маркера от отбора на Андрей? Андрей, измислихте ли го? Да, разбира се. Аз отдавна не съм рисувал и затова смятам да ви изумя с моите великолепни картини тази вечер. Ами заповядай тогава, заповядай. Давай. Андрей! Да почваме ли? Таймера включваме, готови сте? Виждам ви, че сте готови. 3, 2, 1. Рисуваме пословици и поговорки. В тази категория. Ама и вие измисляте едни неща. Какво Е, въпрос за... Пословици поговорки. аз съм готов. Какво беше ум далеко цар? Ум високо, цар далек. Аз съм готов. Султана. Как може, бе, Кънчев? Поговорка, пословица. Как може, Кънчев? Имате... Кой? Бог високо, цар далеко. Как може, Кънчев? Срамота. Значи първото е кой? Не, какво? Въпрос. Как може, Кънчев? Изиграй Мога ли да го. отговоря? Къде, какво? Ние сме лишени от въображение. Ясно, как, едно бе? след друго. На един въпрос така да... Убихме ги. Научвайте. Сега не могат да се сетат. Пословица, поговорка. Нарисувай една дума. Една дума нарисувай. 1000 думи има. Една. Той нарисува цяло изречение, един град. Имаме си... Всичко има. Има много неща. Да. Поговорка. Пословица, поговорка. Цариград. Цариград. С Питане до Цариград. Точно така, браво! Сега рисуваме хит. Един хит. Да. Скакалец. Давай се. Супер скакалец. Трябваше да ви скочи. Филми. Да. Да не е Вагнер това. Не. Не е Това не Вагнер. може да се рисува. Български. Така, филми. Преброяването на дивите зайци. Точно така. Литература. Давай. Литература. Да. Сърце, добре. Не. Не, това е... Репа Баба ли Вадиря. е? Лист. Дядо вади ряпа? А, не. Дядото не пие така. Да. Това не е репа. Записки, какво беше под... под шубрака. Пие, не, някой пие яко. Ох, мамо! Как се казва това? Да, Грозди, ама... Да, бе. Киселото. Не, бе, Литература. горе се държи. Лозата? Да, лоза. Да. Сети само, не помни как... Потасматка? Турска дума. Цариград? Кръст. Света София е това. Потасмата. Потасмат. Асма. Под манастирската лоза! Под манастирската лоза! Други от... Само 3 познати рисунки. Да видим резултата. 18 за Андрей, 25 за отбора на Юлиан. Сега изпращаме стъклото към Националната художествена галерия да го изложим за поколенията, а ние продължаваме напред за още 2 точки. Ръцете на бутоните, ушите наострени и музика. Айде, усетете се някоя песен, че сме назад.
Богом, дано ще се слива на сигнал. Да видим. Браво! Браво, бе, Бобо! Още 2 точки в отбора на Юлиан, защото аз да си кажа каква е рекапитулацията.